Здравейте, приятели, аз съм Крафт Разбеге и днес искам да ви кажа набързо, само без да увъртам. Днес няма да има клипове, смисъл, сами забелязвате, вчера качих 3 клипа, онзи ден 4 клипа и просто се скъсах тази ваканция. И ще има още клипове, понеже днес разбрах, че официално и тези 2 дни ще бъдат за... ще бъде почивка, което го очаквах малко, но не знаех, че ще го направят от МОН. МОН. Но днес няма да има клипове специално, защото има 2 неща, които ще се случат. И те са следните. Значи, първото нещо е, че трябва да махна всички неща, които са тук. И малко за мен. И защото ще идват да ми слагат новото бюро. Най-накрая ще има новия компютър. Ще има Майнкрафт на 3000 FPS, защото вие ще го гледате на 3000 FPS. Но идеята ми е, че what the fuck, 3000 FPS. Увлекох се, да. И второто нещо е, че с Над трябва да ходим насам натам. Аз трябва да се взема новия пат и един кабел от еконт. А той трябва да си вземе нов микрофон и нова камера май. Защото стария ми пат, който беше тук на Ала Magic Pad, аз му го дадох, понеже ми... смисъл, за какво ми... в момента съм без пат. И значи ще ви кажа нещо много тъпо, което направих вчера, когато едитвах клипа с Над, който е там, където играме с Skywars. Отвано като нямам пат и много ми влачи мишката и не мога да си кътна моментите, където трябва. И просто взимам си тениска отзад клюгото, където намеря, защото тук е малко разфърнал в момента, но да не ви е бе. И взимам си тениска от леглото, слагам се тук на бюрото и то буквално влачи мишката по-зле от малко път. И буквално едва я мърдах, обаче успях да си наместя моментите, където трябва и както трябва. В момента съм малко рошев, не ме гледате, че мязвам на кошар. Ако мислите, че мязвам на кошар, вижте тази снимка. Но да. Та, в момента цялата история е там, че станах... Това ми е профил. Боже. Та, историята е там, че преди малко ми звъннаха. Смисъл, майка ми звънна преди малко, ми каже, че ще ми идва в бюрото днес, и аз съм като what the fuck? Буквално застанах на едно място и на всичко отгоре. В момента баси якото, защото мислех те дни да нямам почти никакви клипове, даже никакви, защото в петък по план трябваше да имам тест по физика. А всичкото отгоре в момента ще е почивка и даже на всичкото отгоре имам шестица по математика, което вас изобщо не ви интересува, но ако не беше шестица, можеше да има с по 1-2 клипа по-малко. Не че някой го е бе, аз какво правя, да, но... да. Много хора между другото ме питат дали живее сам или с родителите си. Ми живее с родителите си, ама тази стая сам съм я правил. В смисъл, не сам да съм я изковал от с голи ръце и веков и бетон, лате. Ами в смисъл, сам съм я избирал всяко едно нещо в тази стая. RGB осветлението също. И да. Само остава тази врата да ми я направят бяла. Но за момента гледам да наблегна на другите неща. Там отзада се виждат частите на компютъра, който ще имбоксвам, смисъл, ръчете там. Това е стария ми компютър, първи ми компютър, трайпода е това, тука. И цяло съм хипер хайпна, че имбоксинга на монитор и компютър ще стана днес, като... това ми звучи unreal. И да. Клипа вече стана 5 минути, така или иначе, така че директно ви оставам, въпреки че казах, че няма да въртам. Но да, идеята на целият клип беше, че днес няма да има клипове. В смисъл, днес и има шанс и малко от утре. Малко, но утре ще има, да.
И кажете дали ви кефи така, като качвам по повече от два клипа на ден, защото аз това се целя да правя през годината, да качвам по минимум един клип на ден. Искам тази година да успея минималния брой клипа, който да кача, да бъде 365 клипа. И общо ли да направя 500 клипа в канала поне. В момента са 270 и... Не бе! Матка. В момента клиповете ми са 278 и почти имам 1 милион вила. Онзи ден беше станало нещо епично. На сега ще ви кажа коя дата. Ама един момент. И ще ви кажа датата. На 2 януари се случи нещо епично. И това, което се случи, е, че направих 40 000 гледания за ден. В смисъл, не знам нито от какво, нито what the fuck. Но най-вече благодаря на Нас за мини шаутаута, който ми помогна. И за тези от вас, които ще питат. Да, с Нас учим в един клас, в едно училище, живеем почти един до друг. Почти. На 10 минути един от друг. В смисъл, ето така сме. И да, отново кампери малко ми звъннаха и ме събудиха, така че затова изглеждам като кошар. Вижте тази снимка или... Тази снимка, да. И затова в момента говоря малко по-неадекватно, но мисля, че ми разбрахте идеята. И правя това веднага и ще го кача веднага, защото трябва да махна всичко, какво е тука, а с брат ми ни отне да ги вържим тези неща за около половин час. Така че... Да. Ни. Ай сега се пусне якото ми аутро с яката музичка и с партикалите, де летат напред-назад и да се абонирате. Е тука. Да. Еми, чао!